Не знаем, научихме много неща за отбора на Шкопи. Анализирали сме даже пред играчите последните две игри, тъй като те са най-важните за нас от тях. Това е основният състав, в който те играха. А що се касае за Петрис? Петрис ще се присъедини малко по-късно към отбора. Той се е забрал паспорта. Това е вече ясно за всички. Не очаквайте някакви сензации или наказания. Случва се на всеки. Важен играч за нас. А всички други са окей? Имаме някакви такива смущения в Рикардино. Но мисля, че ще бъде готов за утре. Други въпроси, колеги? Вестник Труд. Господин Костов. Господин Костов, след официалната продажба на Ласон Костомберг в Лудогорец, кой ще поеме капитански талент не само за утрешния двубой, а за утре след мен? Капитански талент е вече предаден на Цунами, тъй като нашата оговорка беше един от капитаните да бъде чужденец. Имаме много такива в отбора. Въпросът е, извинявам се, Григо. Да, кой ще бъде капитан след насетне? Да. Тук насетне основният капитан е Николай Михайлов. Оттам нататък играчите, които са капитани, са Краев и Цунами. Гонг БГ. Господин Костов, днес продавате един от най-добрите футболисти на основен конкурент и дотъл, доколко това променя плановете ви и за утрешния матч и като цяло за концепцията ви за Левски, ще му повесте ли заместник? Най-вероятно няма веднага да реагираме. Знаете много добре, че Ноа беше един от добрите наши футболисти и капитан на отбора даже. Трябва да преглътнем това, че няма да го имаме при нас. Той ми беше даже симпатичен, вече ми е безразличен с извинение, нали? Тъй като е в Лудогорец. И имаме играчи, които могат, вярвам в тях, че могат да заменят достойно нашия централен защитник. Ноа. Други въпроси, колеги? Дали Крайдо? Само секунда. Господин Костов, малко е клиширан въпроса, но е важен за какъв резултат играте срещу Шкопи, какво искате да постигне Левски в първата среща? За точен резултат не идваме, обаче за победа. За победа идваме, естествено. Вярвам много в нашия отбор. Мисля, че играчите се развиват много добре. Трудят се, което е много важно за нас. Вярвам в отбора си и вярвам, че ще победим. Колеги, въпроси към Анди. Вестник Труд. Анди, предстои матч в Европа, който винаги се приема по-различно от вас футболистите. Същото доста клиширен въпрос, но какво е настроението? Какви са амбициите ви след като преди година претърпяхте тази малко неочаквана на поражение от Хъмбърн? Здравейте първо. Само си го. Здравейте първи от мен. Настроението в отбора е много добро при повдигнато така след победата над Ботев. Взехме си така поука от миналата година, направихме една уникална победа срещу ПАОК, но отпаднахме от Хамрун и с това видяхме, че няма отбори в Европа, които трябва да подценяваме, а срещу всички трябва да излизаме супер сериозни, супер концентрирани и заутре се мобилизираме и няма грам доза подценяване и трябва да вземем един добър резултат. Спортал. Ами колко по-различен е Левски от миналата година? Сега. Рано е да се каже, но мисля, че е по-различен в това, че ще има доста по-нови указания, така и ще играем доста по-различен футбол. Надявам се да е за добре. Добре. Въпрос към господин Костов. Господин Костов, трябва вече две нови попълнения в отбора. Асим Фадига готов ли е да вземе някакво участие в матча и какво много очаквате от двамата Фадига и Дарван да вкарат отбора да донесат на команда? Единият е атакуващ полузащитник, Фадига в случая, от който имаме нужда. Не е в добро физическо състояние, не е готов напълно да се включи, но вече мисля, че е време
по-малко да му се дава възможност да се присъедини към отбора, към състава. Централният полузащитник, опорният полузащитник, който е с такива плеймейкърски качества, който умее да разпределя добре играта, се присъедини към отбора от вчерашния ден. За него даже няма информация така, тъй като не съм наблюдал неговото състояние физическо, за да мога да кажа кога той ще бъде включен в основния състав или въобще в състава. Ерик Ранди отново. Каманди, край ми е въпроса, понеже на последната пресконференция след мача с Ботев Пловдив, господин Костов каза, че трябва да си изчистиш главата. Понеже и двамата сте тук, тази процедура свършена ли е? Постригане. Да, все още не съм се къпал. Днес не е много чисто, след тропката ще се изкъпа и ще изчиста. В кръга на шегата, разбира се, всичко е изчистено, всичко е окей. Това е. Песник България днес. Въпросът ми е към два от утре, ще очаква да има над 1000 български фенове, които подкрепят Левски също време. Шкупи има не толкова голяма фенска маса. Това доколко ще помогне? За нас е много важно да бъдем подкрепени от нашите фенове. И се радваме, че ще имаме такова присъствие на феновете. Това мога да кажа. За нас е удоволствие, за играчите ще бъде, нали, мотивиращо да играят пред своите фенове и да покажат играта, за която са готови. Това, което мога да кажа аз, е да използвам момента да благодаря на феновете, защото където и да сме играли, никога не сме усещали липсата на тяхната подкрепа и винаги сме се чувствали комфортно и като домакин. И благодаря, че го правят и ще е много важна тяхната подкрепа. От тук на там за целия сезон, не само за утрешния мач.